Шампионатът бе за всички възрастови групи. Златни медали на пътека спечели Ирена Пачова. На батут индивидуално и на синхрон златни медали има Валентин Стоянов. Шампион на синхрон е Мартин Димитров. Цветелин Тодоров спечели титлата на акробатична пътека. Анита Макулова без изненада е първа на батут индивидуално и на синхрон, шампион на батута е Петко Станков с сребърни медали на батут и пътека и Мартин Димитров, Павел Димитров на акробатична патека и Вета Танасова на синхрон. Трети завършиха Ирена Пачова на батут, Радомир Найденов на патека и Вета Танасова на батут индивидуално. Тимат участва с 12 състезатели и спечели общо 17 медала.